Здравейте, приятели, при мен вече са DRS. Здравейте, как сте? Аз супер съм, седнал съм на DRS. Как сте? Здравейте. DRS, как сте? Как сте? А вие как сте, DRS? Как е наградата? Наградата е тежичка. Разглобих я още в началото веднага. Благодаря, добре. Вълнувате ли се? Да, много. Наистина не очаквах да вземем награда за цялостен принос към хип-хоп културата. Много е готино, че така сте ни уважили и сте се обединили около това решение. Не тълкувате цялостен принос като нещо лошо, нали? Не, напротив, гордеем се с това, радваме се. Аз супер, мисля, че поне след 5-6-7 години ще вземем тази награда. Мисля, че малко не е рано, но благодарим. Аз дори мислях, че тази година ще вземем за дебют, но по-готино, че взехме за цялостен принос. На това. Дебютът е запазен. Добре, много ви благодаря. Мерси много. Така сърдечно. Живи здраве.